Така, здравейте, аз съм Санча. Тук защо ма факла? Да, здравейте, аз съм Санча отново. И както виждате, съм събрал дърво, както казах в миналия епизод, ще го събера, нали, зад кадър така. И тук направих някои подобрения, ето чикен ферма. Тук развалих тази отдолу ферма и вече фермата кошки ще е тук, защото тези кокошки бяха... Не бяха добре горе. Да. И подобрих, чая само да си легна. Така. Само така. Да, подобрих. Зомби с голден броня. Ха-ха. Нещастно зомби. Коли викам слезна. Switch, ще го... Ела бе. Аре. Въй, шит. Тей. Значи аз ще направя меч. Да, така както казвах. Събрах си дърво зад кадър. И сега ще започвам, нали, къща. Която знаете, че ще я почвам. И меча ми. Айде. Айде. Тей. Много съм мислил за това и ще я правя 12 на 12 купчета разстояние. Така. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Айде да бъде 13, защото за да има среда вратата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Това, че изгубих бойката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Окей. Така както казах, много съм мислил за тази къща. И ще бъде от два вида дърво. Покрива ще е от слабоне. Моите верни приятели крави стоят там и тъпеят. Имам две врати. Имах врати в честа долу. Аз се бех забрал. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ейта бе! Каза са. Нищо не ми даде. Нямам брадвале, бе. Ти... По дяволите. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Окей. Значи е тук.
И така, след малко, така, тук сме. Сега ще направя... Ще се кача, понеже това дърво няма да ми трябва. Не знам защо съм събирал бреза. Така, хоп, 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 хоп. И сега трябва да се направи по най-скапания начин. Колко е досадно да се чупи с ръка. Оп, оп, оп. Тази къща ще стане готина. Но все още мисля прозорците дали са от огради или от стъкла. Напишете в коментар как повече ще ви харесва. Как повече ще ви харесва къща с прозорци или с огради. Така, сега в този момент на строене ще ви кажа да се абонирате за мен, да харесате клипа и да пускате коментари, както казах за къщата. Не питайте защо не направя с прозорци, прозорците винаги ги слагам накрая и понеже ми писна да строя, нали така, ще правя нещо друго. Защото не мисля да я приключа тази къща в един епизод, а ще я правя, нали така, в няколко, за да е по-оригинално така. Само ще отида сложа една врата, за да не се пълни с зомбита през нощта. Ако ще се пълни от тъмнината, ама... Това е... нали, друг въпрос. И ще живея в тази къща. После да не чупя вратата. Сега обера фирмата. Да, нали ви казах, че такова направих подобрения. И тези подобрения също са, че преместих кактусовата ферма ето тук. И аз сложих така. Ето я. От тук ще се събирам кактуса. Кактуса. И да, тук са вече абсолютно всички неща от фермите. Така. Опа. Вместо F3 натиснах F2. Мисля да пиша координатите, но понеже, нали... Идвам там. И няма ги пиша, защото пътя до тук е доста кратък. Та сега тук ще си направя езерци, за да е по-красиво. Труден обект на мълчание. Сега, понеже Коли умря. Така, и в този епизод
Просто ме погледнете, за да може в този епизод така, нали? Така, в този епизод. И в този епизод също така ще играем Харлем Шейк. Yeah! Така, беше изключително забавно. Така, сега да продължим с идеята, след като се насмеем. Надявам се този танц да ви е харесал. Не. Аха. Их. О, слънцето игра. Папарамерикано. Хе, много ме дразнише той кот. Накрая го щупих. О, да сложа бронята. Въпреки голямата броня. Така. Сега започваме да го пълним с... Да! Докато събирах дървата, убих един скелет, който ми даде лък. Който е инчантън да пауър едно и... Аз си го взех, запазих си го. Какво щях да правя? Да вземам кофа. Тя била в мене. Аз ще вземам кофа. Така. И вече онова там ще си ми е за безкрайна вода. Колко съм прост. За кого направих сега той? Ей, тъй. И от тук сега ще вземам безкрайна водица за бистра чешмица. Его, че се получава. Така. Тук стана. Вижте колко хубаво езерце става. Става като куче. Така. Ей, айде. Окей. Ето това ще... тук не ме кефи много смет. Да видим така, ако го направим, как ще изглежда. Ето така да заприлича малко по-на така на обичайно езерце. Добре. Къщата беше добра. Да махнем шапка за почет. Защо си отиде?
Видяхте ли какво почна да прави главата ми? Вижте главата ми какво почна да прави. Мяскам си главата. Така. Както и да е. Сега ще събера фермата и ще приключвам клипа. Ще мога да измисля повече да правя. Ще довърша къщата следващия епизод, нали? Защото не обичам всичко да става прекалено бързо. Често е много вече. И колко сега става, даже ездерто си има вече. И вижте колко, забележете, не забележете, обърках думите. Вижте колко красиво става. Фермички, кактусчета, човеки, камъни. Крави като типичен селски двор. Да не ме разберат погрешно. Телефона ми звъни, затова изчакайте малко. Тук сме вече, отново, нали. Ще го... И... Пак някой ми звъни, пак изчакайте. Тук сме... Беше... изчакайте малко, забравих да загасявам. Как ма дома сега стана, станах. Така де, сега ще приключа филм. Ще приключа клипа тук до кактусите, защото... Така. Не се удрям. Вижте как се сливам с тях. И благодаря ви, че ме гледахте. Както и как пишете коментари за къщата, дали ще ви хареса повече с прозорци или с такова, с огради, как искате да го направя. И какво ще беше? Ако помните за какво ще трябваше да пишете коментар, го напишете. Да. Да. Аз бях това и... Чао! Чао, пилета. Пилета. Да, чао, пилета.